Здравейте хора! Аз съм Бодо и днес реших да започне едно ново оцеляване, което мисля да се казва... Както и да е, ще измислим някакъв пострадателен епизод и ще го кажа. Първо съберем дърво. Няма да се казва хрониките с пикът на Бодвар, като казвам Dark Incred. Ще да кажем учим Бодвар развили. Сега да съберем дърво. И между другото в клипа искам много да ви благодаря, че все пак е голямо постижение за мен, да ме качвам. И не знам, скоро я съм качвал. Се тръгнах с нея, пак ми позвъняха по телефона. Чак. Само ми ли струва или дървото е много голямо? Не ми струва, много съм голямо. Момент. Става някакъв бък. Да, определено една булчка. Но нищо, това е, защото смесих много ресурс пакове преди да правих бърканица, пък и не бълваше. И затова... Но това няма да е вече на оцеляването, което още не съм кръстил. Сега ще съм го кръстя. Бък. Така, да си чупим крафтинг тейбълът и да отидем някъде да събирам камък. Та много искам да снимам в сървъри на Minecraft Pocket, защото не ми позволява смисъл в Mineplex едно време играех, но сега просто такова. Сега просто нещо не иска да ми тръгне, майче още си за 0.16-ката, да отивам 0.17-ката. И като говорихме за версия на Minecraft, то сигурно знаете, че на компютър излезе 1.11. Аз днес я пробвах, просто снимах на нея. Айрон. Просто не съм снимал на нея. И затова. Но нека забравим и нека спра да коментирам. Отново ви благодаря всичките 10 абоната. Това повтаряме голямо постижение за мен. В началото си мислих, че няма да събера никакви абонати, ще стана тотален нуб, но ето, че ме подкрепихте, за което съм много доволен и много се радвам. Не знам дали с 10 поне скоро не съм си виждал канала, но доколко спомням са 10, като гледах за последно. Това беше преди няколко дни, може да се каже преди една седмица и половина. Гледам други канали, като на известните. И ако искате да се абонирате още, ще посмотря твое желание, който ми гледа, да се абонира, ако иска. Ако му харесва моите клипове. Също се абонирайте и за Dark Incred и на него му правя малка реклама. И за него се абонирате и той бич. Да, определени бък в блоковете, но нищо. Няма работа. Нова версия, нови бъгове. Ресурс пак помазал. Така. Ако не виждате нищо, съжалявам, но аз взимам вода. Нагоре със сигурност да или поне кол, защото това може да трябва. Но не, това просто се е било бъгнало. Окей, лагна ми и ми записа моменти, което е супер. Идеално. Да. 4. Ще можем бутушки да се направим. Ще видим, може да си правим, може да си пазя за нещо. Можем меч, кирка. Само. Добре, не знам защо ми лагва така. За първ път Minecraft нещо изстави и ми лагва. Ето това Minecraft ми забива. Странно. За първ път ми. Че бъде проблеми. Не. Сериозно, гъбките е малки на камък.
Окей, продуктите не са им той спрямо на мен не са. Отново съжалявам за бъгът с буквите, именно вижда колко са големи, дори в инвентара, като погледнете. Може да завлят на аз като забелязвам. Поне с инструментите не ми е станало така. Уеско. И се питам в тази поредица някак се превъртя Майнкрафт, тъй като на 0.17 вече има Ender Dragon. Основно намерих Айрон. Когато ми носи късмет. Супер. Скоро може да снимем с някой мой приятел. Той има един мой приятел. Скоро може и Заркин Крет, просто той живее в Дивотина, аз Благоевград, много далече. Добре, поне, че селото ми е много близо. Ние там запознахме, веднъж бяхме на село. Пак отидох на Дивотин при него. И така запознахме. Бях, че той е ютубър, видях му канала. Каналата сега има 20-30, някъде там, 24-25. Но ще видя. Да. 6 желязо. И хора, мисля да свършим с епизод, ще спра за малко.